Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт да разгледаме. Видях, че предният път имахте огромно желание и събрахме цели 7000 лайка. Можем ли този път да ги направим 10 000? Нека видим колко желаете да продължим с тази поредица. Освен това, ако желаете да не пропускате мой епизод, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката. Също така може да използвате промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега да започваме. Както сте видяли от заглавието на днешният клип, ще разгледаме едни много яки коли. Имам още няколко модела, но аз съм изкарал трите, които ме кефят най-много. Имаме пикапче, джипче и обикновен автомобил. Първо ще ви покажа как може да си ги правите, а след това ще дойдем ето тук отзад и ще ви покажа как може да си произвеждате горивото. Защото повярвайте ми, не е никак лесно, а докато стигнете до колонката за зареждане, има да изминете доста дълъг път. Но все тая, после ще ви обясня как работи цялото това оборудване. Нека влезем в гаража и да ви покажа как да си направите кола. Първо ще трябва да си направите ето такава работна станция. За да го направите, ще са ви нужни 8 части от въркшопа и един цял въркшоп, който може да го направите с 6 желязо и един пистън. А пък за частите само желязо. След като имате тези двете части, трябва да си отделите необходимото място, след което взимате въркшопа, който е ето този с бутончетата, слагате го по средата и заграждате с другите. По този начин това се промени отгоре и бутончетата отидоха отпред. След което като натиснем десен бутон, имате опции за поправяне на кола и на спалване на кола. За да стане това обаче, ще са ви необходими няколко основни части. А именно купе, двигател, резервуар, регистрационен номер и гуми. Като номерът естествено не е задължителен. Купетата, които може да намерите, са обикновено дървено тяло, след което по-голямо дървено тяло, минаваме към пикапите, джипче и спортен автомобил. Имаме и два вида гуми, обикновени и големи, които мисля, че служат само за джипа. За да направите малките, ви трябва вълна и едно желязо. За да направите голямото, ви трябва повече вълна и отново едно желязо. По този начин може да си направите първото тяло, второто е почти същото. Ето я и разликата, реално два блока отгоре. За пикапа са необходими абсолютно същият брой материали и подредени по същия начин, само че с бетон. За джипа едно блокче повече бетон. И за спортният автомобил, естествено, най-малко материали, защото той е най-лек. Нека ви покажа и как да си направите двигател. Трицилиндровия става последния начин. Добавяте флинт, след което три айрон блока и тук имаме бутала. Като едно бутало може да си направите последният начин. Желязо и два айрон стика, като айрон стиковете стават с две желязо само. За 6 цилиндровия ще ви трябват 2 трицилиндрови и желязо по средата. А за трък енджина рецептата е абсолютно същата, само че тук вместо да има флинт, има желязо. Следва резервуарът, като за него са необходими желязо и един танк. Като за да си направите танк, ще ви трябва стъкло и 4 желязо. За по-големият ще ви трябва естествено повече танкове, а за най-големият пък ще ви трябва повече желязо. Това са основните неща, които са ви необходими. Ако желаете, не е нужно да слагате задължително регистрационен номер, но ако желаете и него, може да използвате диаманти и един айрон стик. Като освен диаманти може да го направите и дървен, и златен, и железен, и какъвто пожелаете. Нека сега направим и единственият автомобил, който не съм направил реално. Поставяте първо тялото, за да го видите, след което поставяте гумите. Аз обичам и така да си ги поставям по ъглите. Но реално няма значение където и да ги сложите, те ще бъдат поставени върху автомобила. След което добавяте двигателя, той не се вижда, добавяме резервуара и сме готови. Цъкаме спаун кар и вуаля! Качвате се в колата и изглеждате много готино. Ако се опитате да дадете газ, няма да стане. Преди това трябва да я запалите. Натискаме R бутона, задържаме и опаля! Вече сме я запалили. Нека влезем отвътре. Ето така. Олене майко. Я да видим колко е максималната скорост. Апала 45,9 км в час. Или по-скоро блокчета. О-о, катастрофирах. Видях, че само 5% повредена, което значи, че ако запаля, трябва да работи. Да, окей. Не е толкова фатално значи. Но все пак трябва да бъдем внимателни. А, забравих да ви кажа нещо друго.
имате и два ключа. Нещо, което на мен лично много ми харесва, е, че автомобилът може да седи запален дори когато сте извън него. Другото, което е, че при мястото при ключовете може да слагате и други блокове, което значи, че може да го използвате за пренасяне на материали. Когато си направите гараж като моя и вкарвате колата, за да я паркирате, но все нещо не ви стига, за да я паркирате перфектно и да речем така накриво сте застанали, натискате Space и колата ви автоматично се центрира, което е много яко. Освен това имаме и свирка. Мале колко е забавна. Ако желаете да отворите инвентарът на колата докато сте в нея, натискате I бутона. Ако ли не, слизате, задържате Shift и десен бутон. Сега нека слезем от този автомобил и да се качим малко да се повозим в другите. Всъщност, аз тази кола вече съм я имал. Добре, помислих, че съм изкарал спортната, но явно ще се наложи нея да я направим, защото се предполага, че тя ще бъде най-бърза. Добре, нека пробваме джипчето. То май най-много ме радва. Не знам, изглежда доста якичко. Развихме 37,8 км с него, плюс че то може да изкачва и баирчета. Така че, макар и да е малко по-бавно, има предимство пред другите. Да се качим и в пикапа, или по-скоро това е някакво бушче, и аз не мога да преценя. То разполага с цели 6 гуми и може да развие скорост от 33,05 км в час. При него очаквах инвентарът да бъде по-голям, но уви, не е така. А сега нека направим и спортният автомобил. Така, поставяме червеното купе, резервуарът, гумите, ето така и вуаля. Палим и да видим. Очаквам поне 50 от него. 54! Въй! Ако се бях ударил обаче край. Това нещо е изключително бързо, но и много трудно за управление. Когато сте развили висока скорост, почти не завива. Виждате колко плавно става и... Не. Трябва да се кара бавно. Оу, почти ни свърши горивото. Това не е яко. Май е време да заредим, а? Идваме до тук. Апаля, нека го загасим. Това, което се оказа обаче, е, че на тази клонка няма гориво. Което значи, че сега трябва да си го възпроизведем. Нека ви покажа как става процесът. Като за начало, ще ви трябва една мелница за масло, която може да си направите последния начин. И едно динамо, с което да захранвате тази мелница. Него може да си го направите последния начин. А отгоре ръчката му, ето по този. Като разбира се, ще ви трябва и кабел, защото все пак тази мощност трябва да се предаде по някакъв начин. А кабелът може да си го направите ето по този начин. Добавяте изолатори за кабел и посредата редстоун, като изолаторът се прави само от 3 вълна. И няма значение какъв е неговият цвят. Той винаги става сив. След което трябва да си отглеждате рапица. Препоръчвам ви да си направите една огромна ферма, защото ще ви трябва много от нейният продукт, а именно ето това черно нещо. След като вземете продукта от нея, поставяте го в мелницата и... Въртите здраво динамото, ама много здраво го въртите. По този начин създаваме енергия, с която задвижваме нашата мелница. Нека счупим тази тръба, за да може да видите как ето тук ще се събере масло. Тъй като аз вече съм свързал цялата система и то маслото директно отива в резервуара. И по този начин вие не виждате реално процеса. Я да видим колко произведохме. Опа! Добре, имаме 100. Нека направим още малко. Има и автоматичен начин за това с генератор, обаче за генератора ще ви трябва гориво, а вие все още не сте го произвели, така че няма как да започнете директно с генератор. Ще ви се наложи да повъртите малко. Охо! Събрахме цели 400, окей. След което ще ви трябва екстрактор, който реално ще изкара маслото от мелницата. И трябва да го свържете с тръби към ето този... Бекмикс реактор. За да направите екстрактора, ще ви трябва желязо и тръбите, като тръбите се правят само с желязо. Така че няма какво тези рецепти да ви затруднят. Нека сега свържем и да видите, опа, то за секунди се напълни. Тук обаче, както виждате, имаме още два празни слота. Като едното е за енергия,
а пък другото за метанол. Като метанолът може да го направите от тази печка. Реално това е обикновена печка, заградена от желязо. След като я направите, ще ви е необходимо дърво. Поставяте го тук и отново започвате да въртите. Окей, ето така, имаме 100 и от дървото понякога ни дава и въглища, което е яко. След което, тук може да видите колко метанол сме събрали и колко масло. А пък, това тук е миксът от него. Който за да направим, отново ще ни трябва малко енергия за тази машина. Аз реално нея не ви показах как да си я направите, така че нека го направя сега. Ще ви трябва един танк, желязо и редстоун. Ох, процесът е на 88%. Още малко. Стана ли 100? Да, имаме 100 от миксът, който ни трябва. Така, следващото нещо, което ще ни трябва е ето този сплит танк. Чрез него ще отделим двете неща, които са ни необходими. А именно, тук съм сложил биодизел, което значи, че на тази страна продължава биодизелът, директно в колонката, а пък на дясната страна продължава глицеринът, който не ни е необходим. И реално той ще се пълни ето тук в този резервуар. А за него задължен размер няма, така че ако желаете може да го направите дори и по-голям. Добре, нека сега свържем това нещо ето така. И реално течността от тук ще отиде в това. Опаля, както виждате имаме 100 и трябва да изчакаме процесът да бъде завършен. Нека счупим тръбите, за да видите как глицеринът и биодизелът ще си останат в танка. Хайде, готово! Имаме 100 биодизел и 10 глицерин. След което ги свързваме ето така и веднага двете се изпариха от тук. Може да видите глицеринът, как е малко по-тъмен. И биодизелът, който се е заредил, имаме 100 от него. В колата има 66 гориво. Можем да я заредим ето така. Опаля, свърши. И вече имаме 11% гориво. Процесът мисля, че е изключително интересен, така че този мод ще бъде готин, ако може да се добави в сървър. По този начин да назначите някой, на който да плащате, за да ви прави гориво. Защото надали... Опа! Колата замина. Так му казвах, защото надали на някой ще му се занимава да извършва целият този процес. Естествено в началото казах, че той може да става автоматично, но пък реално хем ще хабите гориво, хем ще го произвеждате. Което не мисля, че е много на оферта. Все пак, надявам се модът да ви е бил интересен. Ако е така, искате още такива ревюта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!